무슨... Не. Кой хвърли бананова кора на земята? Това не е добро поведение. О, не! Трябва да взема банановата кора. Не може да е на пода, а трябва да е в буклука. Хайде! Oh, yeah! О! Какво? Сали, какво беше това? Аз бягах. О, Сали, това не е добро поведение. Добре. Беше толкова забавно. О, не! Коя си ти? Здравей, Сали, видях, че спъна баща си, докато бягаше. Това не е добро поведение. Просто се шегувах. Беше смешно. Ако е шега, не е хубаво. Следващия път да знаеш какво да правиш. Дръж се по-добре. Къде очите тя? Не ме интересува. Добре, всичко е готово. Да. Да, тръгваме. Това е моята кола. Стоп! О, здравей! Пак си ти! Сали, не, това не е много приятно поведение. Просто искам да вляза в колата, не да карам. Добре, Сали, но бъди в безопасност и винаги имай добро поведение. О, не, пак си честно. Сали, ти падна! Ти го направи пак! Не се държиш правилно, затова винаги трябва да носиш каска, когато караш тротинетката си. Oh, yeah! Да, заправих да си сложа каската. Съжалявам! Сложи каската си, всичко ще е окей, когато караш тротинетката си. И Сали, също така се дръж добре. Добре! Опс, не ви видях, приятели! Чао, приятели! Надявам се видеото да ви е харесало. Уверете се, че сте поставили палец нагоре и се абонирайте. Чао, приятели! И винаги бъдете добри и се дръжте добре. Чао! Чао!